Здравейте и добре дошли в канала на РС издателство и бизнес консултации. Аз съм продуктов мениджър Стела Василева. Днес ще разгледаме казус на тема прекратяване на трудов договор с работник в самоотлъчка и решението му от експерт Аспасия Петкова. Решението на казуса е предоставено на свободен достъп в нашия портал ТРЗ Нормативи и представлява експертна консултация към ваш колега с абонамент. Точно както при портал счетоводство, за който си говорихме миналата седмица, и в портал ТРЗ именно персоналните консултации са най-важното, което получавате, ако се абонирате. Вариантите за ползване на консултациите и тук са два. Писмено, като ни пращате въпроса си през портала, а ние ви връщаме отговора на експерта по имейл и по телефона в директен разговор с експерта. Освен консултации, портал ТРЗ Нормативи ви осигурява още достъп до всички отговорени въпроси, както и до всички въпроси, които ще бъдат отговорени в хода на абонамента ви. Заедно с тях ще можете да четете още експертни разработки по ключови трудовоправни теми и важни новини. Ще можете да правите справки с нормативната уредба и промените в нея, както и с данъчно-осигурителен календар. В портала също са публикувани модели на често ползвани в ТРЗ практиката документи. Общо взето всичко най-важно за спокойна и уверена работа е събрано на едно място. За да се абонирате за портал ТРЗ Нормативи, ползвайте директните връзки от описанието под видеото. Едната от тях води направо в портала и можете да я ползвате, за да го разгледате обстойно. Другите водят в онлайн книжарницата ни Straton.bg, където можете да се запознаете и с останалите ни издания и абонаменти за трудово право. Да видим сега какво попита вашия колега и какъв отговор получи от експерт Аспасия Петкова. Въпросът е следния. Как да прекратим трудово правоотношение с работник, който от 20 дни не идва на работа, не се е обадил и не знаем къде е? Как да му връчим заповедта? Ето и отговора. При така наречената самоотлъчка често работника не може да бъде намерен, за да му бъдат поискани обяснения за установеното нарушение. Съгласно член 193 от Кодекса на труда, работодателя е длъжен преди налагане на дисциплинарното наказание да изслуша работника или служителя или да приеме писмените му обяснения и да събере и оцени посочените доказателства. Когато работодателя предварително не е изслушал работника или служителя или не е приел писмените му обяснения, съда отменя дисциплинарното наказание без да разглежда спора по същество. Разпоредбите не се прилагат, когато обясненията на работника или служителя не са били изслушани или дадени по негова вина. Работодателя трябва да положи всички усилия да намери и информира работника за процедурата и да му даде възможност да се защити. Но ако усилията на работодателя са без резултат, приема се, че причината е у работника. Тъй като член 193 от Кодекса на труда допуска дисциплинарно наказание да се наложи и без да се изслуша или приеме писмено обяснение от работника, когато то не е дадено по вина на работника, работодателя е спазил изискванията на закона. Дисциплинарно наказание може да се наложи на работник поради отсъствието му от работа и без да са събрани писмени и устни обяснения от работника, когато той е заминал за чужбина, няма връзка с него и така нататък. Работодателя трябва да има доказателства, че обясненията не са направени по вина на работника. На известния адрес на работника трябва да се изпрати покана за обяснения по пощата с обратна разписка, като доказателството е обратната разписка. Работодателя може да ползва и способа на нотариалната покана, за да има доказателства за съдържанието на поканата. Връчването на заповедта за наложеното наказание, когато това не може да стане лично, трябва да стане с изпращане по пощата с обратна разписка. Не забравяйте да се присъедините към канала ни Scambank, за да получавате известия за новите ни видеа. Харесайте и споделете днешното с колеги, на които ще е интересно и полезно. В коментарите можете да ни напишете своите мнения и препоръки. В описанието са линковете, от които да се абонирате за портал ТРЗ Нормативи. Благодаря ви, че ми отделихте от времето си днес. Желая ви успешен, усмихнат и лишен от глоби ден!